Ей, колко часа стана този комшията, още не ми се обади. Нали щяхме да пием заедно с него? Какво стана? Кога ще ми се обади този човек? А, ей, най-сетне се обади на мене този. Ало, готов ли си? Масата готова ли е? Добре, комшо, сега идва. Къде ми, кой ти звънна? Комшията ми звънна, май. Ще отивам да премествам багажа. Сакън да не пиш. Не, как ще пием, После да не мириши на бой? Не. Ама, този идиот къде дойде? Спът матлата не яде, ама чехлата яде. Направо ти направим хедшот.